кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Нагоре има Кол и Айрон, мисля, че. Ето го, Айрон, аз пък не стигна до него. Има злато. И ако това го изкопаете, сте жалък. Не покажа ли що? Защото умират. Това е направено против лаком и хлапенца. Е, не само хлапенца, да ми пичове, дето са доста лакоми, Добре. Вижте, че тук нямаше нищо друго, освен едно дърво и доста неща. Ще имам доста занимавка си рендвам толкова крипове. Но нищо. Добре, яхме малко торта. Вижте, че има малко торта и си я довършиме, когато ни се яде. Елементарно, Уотсън. Добре, нека сега слезем по жалкия начин. Добре. Всъщност имаме една идея какво ще направим. Значи това го правих преди време, сега ще го направя пак. Окей. Тук имаме предостатъчно саплинги, добре. Бомил, имаме ли? Имаме. Най-ми сюда. Само да падне това тъпо дърво. Ще покажа иновативен начин за това как отидете до друг остров. Нищо. Айде да така ще. Не става. Пребахен от кола. Аре бе, паде бе, гледай го. Значи караме слагам едно бокче само за да го нищожа. Бе, бокчета ме кара за да го нищожа още повече. Пати нагото. Окей. Виждате за коста въпрос. Използвахме Bone Meal, за да накараме дървото да порасте възможно най-бързо. И под възможно най-бързо им пред... Да, инстантно. Айде. Ае, събрахме едно дърво. Направо сме господин дърво.com. Сега, и какво ще направим? И ще имаме дънджън там, имаме много екстрим, обаче това е много сложно за са. Оле, дънджън там е много сложен за нас. Шегувам се, е много лесен, ама не ми занимава са да ходя там, чак. Вижте, че Noon, демек. Така, слънцето е на най-голямата си убавост. Добре, имам един въпрос. Защо нощ не го е направил да не мога стизаме? Смисъл. Е така мога се качваме нагоре, обаче не мога стизаме по същия начин надолу. Това е някакси жалко малко. Но нищо, има един пич, той ще измисли всеки неща към Майнкрафт. Ще направи по-голяма буза и от Терария. Нищо против Терария, това е просто буза. Това е съедно играеш в Майнкрафт, обаче само наляво и надясно. И нагоре и надолу, разбира се. Къде е без нагоре и надолу?
Да, просто обаче е тъпичко, защото... Как ви кажа? Терария е 2D игра. И няма кой знае колко на такива неща за строене, ала бала. Между другото, има много големи пичи, които казват, че Майнкрафт е доста тъпа. Това е... Те са абсолютни геймери, дами господа. Сравняват графиката на Майнкрафт с графиката на Crysis. Това е просто един геймер, който разбира всичко от гейминг. Който разбира, че графиката не е абсолютно всичко. Ще ви дам перфектен пример за това. Графиката не е абсолютно всичко. Перфектен пример GTA San Andreas. Абсолютен пример. San Andreas, кажете ми каква е графиката? Уникална ли? Не. Графиката си е съвсем нормална, като на една игра от 2005 година. Разбира се, има модове за подобрение, обаче... Е, вижте, даже без подобрение и толкова много хора играят. Не знам дали е най-играната. Не, не е най-играната игра в момента, но е много играна. WoW да не би да има прекрасна графика. WoW си е горе за World of Warcraft, не за League of Legends, она простотия. Дето е изкопирана от Dota, де. Дето не е правена от Ice Frog, между другото. Ако някой се чуди. Защото някакъв ми беше казал, че Ice Frog го е прав. А Ice Frog въобще не се е занимавал да прави League of Legends. Ако беше правил Ice Frog, нямаше да изглежда така играта. Оставе бастун, ела тука е, теба майка. Тук виждате какво става в този дъним. Просто уникално мерене същата неща. Не си не идея за какво става просто. Гайте, просто погледнете, това е... Шит. Аз се казвам на градките.com. Добре. Връщаме се до жалката база. Знам, че могат жалкари да дойдат. Чай само да осветим всички острови, че ще си бал майката. Тук се слагам малко с торчове. Тук сложим няколко. Те на дървон не се спамат, обаче на дърт се скъсват. Ето тук се скъсват зомбите, те спамат. Леле, тук просто... Просто няма коментирам в уста. Добре, как ще се кача? Е така, добре. Как ще се слеза, да няма после пак... Как се кача е въпроса, после, ей! Добре. Все още нямам някакви много добри стълби, всички са импровизирани. Дай ми господа. Дай ми господа, знам, че ме гледат само някакви пичове, дето... Днеска е 10 часа сутринта и те стават са, седят на компа, играят Crysis 2 10 часа и... отиват да спът. И не ходят на Даскал. Бах ти. Как му е така, бе? Как му е не ходите на Даскал? Леле, бах ти. Да, някакъв ми звъни, брато. По ICQ-то някакъв ми звъни. Това беше просто уникално. Как си прави епизоди, някакъв ми звъни. Добре, че съм много почиващ. Добре. Добре, че съм много почиващ. Иначе че ще стане бах ти сложното. Не щехте да чувате една жока. You can sleep on lead night. Верно ли, бе? Верно ли, а? Аре, стави вечер, аз съм Чък Норис. Аре, искам да е вечер. Значи, ако не стане вечер до 10 секунди, ще викна Чък Норис и ще ви пребия. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Девет и половина. Ева е 10, точно. Просто. Няма как да коментирам. Бро. Просто разбрах, че ще кажа 10-ти, его. Решиха да направят да стане нож вече, защото Чък Норис ще отиде и ще ги пречук. Дай сега малко по-несериозно. Това го маваме, това не ми трябва. 6 стрелички мога да си ги заварете отзаде. Дай ще ги сложа в честа, за какво са ми 6 стрелички, бе, боже. 6 стрелички ще ми пускате, ще бева майката. Тук е още тия глупости, не ме занимавайте. Само за храна си взимам глупости. Това не ми трябва. Спонжа трябва да си го държа вътре.
всички блокчета ми трябва, сноубоба, това па нищо не ми трябва. А, така. Добре. Нека сега... видим какво ще направим. Значи викам, то дънжен да го направим на сол и пипер. На вкус. Окей. Значи сега първо трябва да оправим next си. Та простотия. Да се качваме някакво по-лесно. Че така се качваме други ден. Това беше добро. Това беше много добре измислено. Радвам се, горде с мене си. Викам ми Веном долна и измисляча на стълби. И... така... имаме ли за храна? Имаме. Рао порк чоп! А това е гигантският дънжен, ето там, виждате просто това... това масивно нещо, ето там. Това отидете ли там, вечерта, просто... въобще... как ви кажа, ние сигурно 10 човека играхме и... вечерта, аз съм умрял, значи сигурно 3-40 пъти. От които 20 пъти бях само се опитам да взема айтемите. И това беше на лайвстрим, ако не вярвате, вижте ми лайвстримовете. Се уверите, че наистина беше така. Ако искате не ги гледайте, кой ви спира. Чайте, сега ще ви закрещим, ще ви запушим тук малко видео. Да отида там горе. Да ви показва какво става. Просто видите, че това е толкова високо, че няма просто не мога коментирам. Вижте, от най-високата част на от най-ниската част на мапа до най-високата част на мапа е. Добре. После как ще слеземе, ще питаме Стани Богат. Ще искаме помощ от публиката си. Окей. Окей, почти скачихме на нещо, да, yes. Ето ни, горе сме. Кейк, спонж и някой диамант. Вижте, че почваме го няма, така че изядем малко от кейка. Също целя ще го изявам. Ай, аз кейк. Ай, аз целя кейк! Ай! Майка ти. Сега има слизам, така ще слеза по друг начин. Ама тук ще слеза. Какво го правя така и аз не знам. Може би за да виждам по-добре. Окей. Окей. Добре, сега слизам от тука. Сега внимавам къде падам, защото... ето, че можеш да се изтърса там долу. Окей, взех всичко от джоке чест, че даже имам и малко материали. 64 stone brick слабове. Че от тях не може да се прави така. Нищо, просто си ги поставяме на върху друго. Просто 4 торча до никъде не стигат. Даже и за чекия. Ето какво правим, моето момче, лапаш патки, големи негърски. Нещо против негърите, аз съм бати фена на негър. О, шит! И какво също правиш отвън, кава е, ще гориш ли, ще правиш, какво ще правиш? XP Grindr за изроди. .com. Така не си, къде си препах целел. Нещо спълнал там и умря. Мен много кеф кога нещо спълна и умря. Това е най-бруталното нещо.
компа ми цепиш, от сигурно вече нямам достатъчно памет. И се видим в другия епизод, където ще изтрепаме всички насрани изроди и изверги в този дънжън. И още други простоти ще направим. И това е, довиждане.